Писи-писи. Ой, душечка малая. Писанчо. Спасибо. Мне что-то тебе дам. Мне там шоколад. Я топчета лима. Ох, часы разморка. Топчета. Ох, часы разморка, котик. Сколько много такого пугушек-то има такого кърлежи. Усещам ги. Ти събрал всички кърлежи на кайлука. Има много. Има много пугушката. Пугушката. О, коти. Коти. Ми трябва с нещо да го обеззаразат. Да. То има такова да цъкапе в... Ми трябва да донесеш. Thank you.